Ние имаме още няколко важни задачи в рамките на този парламент. На първо място веднага снимане на охраната на Пеевски и на всички депутати. С това нещо трябва да се сложи край. 15 човека от баретите. НСО. Той е по-охраняван от вас. С по-добри коли, с повече охранители, с барети. Вас мисля, че не ви охраняват, нито премиера го охраняват барети. На това нещо трябва да сложи край. Поради тази причина сме свикали извънредна комисия, да видим кой има воля в Народното събрание. Ако няма воля в Народното събрание, възможностите какви са да бъде свикана комисията между главния секретар, шефа на НСО и шефа на ДАНС, които да свалят охраната. Българските граждани го поискаха, стотици хиляди го поискаха и ако ние искаме да покажем, че сме политици с кураж, истински искаме да си променим страната, а не да си играем на ала-бала, и това не е към вас. Трябва да го покажем този кураж в парламента и тази работа да я свършим. И отделно, по-дребно е, но трябва да бъде изкаран този човек от кабинета на Тодор Живков. Не е за място на консултации при президента това, но е символно. Хората го поискаха. 2 души стоят в кабинета на Тодор Живков в момента. Борисов и Пеевски. 30 години по-късно България се връща във времена, от които уж бягахме. Така че това не е задачата. Може би ще ни трябва време в този парламент, но тази задача трябва да я свършим и се обръщаме към всички политически партии да проявят зрелост в това отношение. Благодаря. Що се отнася за охраната, вие съвсем правилно сте се насочили, защото този въпрос многократно е поставен и към мен. Защото НСО по закон се води служба към президента. Но по закон единствените правомощия на президента са да назначава началника, да го произвежда в по-високо военно звание и да подписва щата на службата. Това е. Що се касае до комисията, която да извършва контрол върху работата на НСО, тя е в парламент. Така че вие там наистина може да поставите този въпрос, защото от 3 членове на тази тристранна комисия, председателят на ДАНС, главният секретар на МВР, началникът на НСО, ако един има сигнал по своя линия за застрашеност, той наистина се обсъжда в тази комисия и там се решават нещата. Но контролът, доколко реално работи тази комисия, до каква степен тези сигнали са